посрещнете, аз съм пролета, че са дошли старците и джамалите, с хлопки да се разхлопят, зли духове да прогонят, прашки да се размятат, прашки с тежки пискюли. Както са тежки пискюли, то и да са тежки житата. Житата по гласовете, както са китни сурати, то и да цъфтят градини с трендафили в нашата долина розова. Както е пълна на сеяча крината, то и да е сита годината. Хей, стопани, я станете и на работа се заобете.